добре дошли любезната публика на нашия традиционен коледен концерт да празнуваме заедно. Идеята и на тази годишния концерт е да даде възможност за изява на надарени млади хора, лауреати на конкурси и за пореден път да докажем, че и в наши дни Канети е прав, като сочи Русе за еталон на етническа хармония. Фондация Етническа хармония повече от 20 години разработва и реализира програми за утвърждаване на хармония, толерантност и взаимопомощ между деца, младежи и възрастни от всички етнически групи в България. През изминалата година проведохме няколко международни инициативи, в които включихме и младежи от града. За нас е важно да даваме възможности за международна изява, но и да увеличаваме капацитета на нашите членове в сферата на гражданското образование. По този начин опитът от Европа се пренася на местно ниво. В началото на годината се проведоха семинари и конференции в България, Италия, Унгария на тема превенция на насилието в училище и медийна грамотност. Фондация Етническа хармония участва в няколко семинара на високо равнище с примери на добри практики за борба с дискриминацията и екстремизма. Редовно организираме и кръгли маси с учители на тема превенция на езика на омразата в училище. Установихме нови партньорства с организации от Германия, Италия, Унгария, Норвегия, Швеция, Люксембург, Румъния и Белгия. Имахме лични срещи с планове за бъдещи проекти в Брюксел. Вследствие на конфликтите в Европа и Близкия изток, наболели теми, които навлизат все повече в европейското пространство, са темата за миграцията и за необходимостта от медийна грамотност. Нужно е всички да полагаме повече усилия за превенция на езика на омразата и за борба с фалшивите новини. А ежегодният концерт да празнуваме заедно е даван за пример като успешна и устойчива практика за установяване на дух на хармония и толерантност в работата на множество международни мрежи и организации. Концертът се явява естествен завършек на една успешна година, изпълнена с добри инициативи, международни проекти и етно предизвикателства. И така, сега ви моля да се облегнете спокойно на столовите, да се усмихнете, задължително да се усмихнете, да забравите за час и половина-два древните житейски незгоди, които имате, и да си припомните мъдрата мисъл на големия френски писател Мопасан, който казва: живота не е никога нито толкова хубав, нито толкова лош, колкото ние си мислим. Вярвам, благодаря ви. Вярвам е очаквал всеки тук от вас цялата година този хубав час. Зимата, когато почне да се мръщи и със сняг затрупа пътища и къщи, вятърът, когато лудо залудува, а снежинки бели нежно затанцуват и в премяна бяла, сякаш чуден сън, всичко е покрито тази нощ навън. Зная, чака всеки в тази зимна тишина да потропа тихо вънка. Кой? Кого чакаме? Дядо? Дядо Коледа сега. Да дочуе като в приказка сега песен от звънчета на една шейна, да прекрачи прага едър побелял дядо Коледа на рамо с тежкия чувал. И вече пред вас са чаровните момичета от хор Дунавски вълни с диригент Весела Тодорова към Общински детски център за култура и изкуство, които ще ни поздравят като начало с коледарска песен по музика на Борис Стричков и украинска коледна песен. Посрещнете ги с аплодисменти.